ЦСКА си спечели. Тройчо, класически, нещо, което носи немалко задоволство на червените привърженици. До известна степен има и неудовлетворение от представянето на ЦСКА най-вече през второто полувреме. Започвайки от това неудовлетворение, бих казал, че е малко прекалено и несъстоятелно. Чак пък да има недоволство от това, че ЦСКА не е разгромил съперника. Имаше леко съжаление. Не, ЦСКА в най-цветущото си състояние, така, за да държи да разгроми отбора на Левски. Отбора на Левски дава в лошо състояние. ЦСКА си взе необходимото. На база сценария на матча. Сега първото по време, особено последните минути, нали, до 20-та минута горе-долу, всичко беше равностойно. После се почна от 25-та минута в рамките на 20 минути, когато си вкарал 3 гола. На полувремето имаше така очаквания. Айде, сега е момента, давай още някой друг гол. Много други подобни мачове имало в предните години. Публиката скандираше още. Да, така е, но той тогава е имало съжаление. Аз също съм съгласен изцяло с тебе, че нали, не е този отбор на ЦСКА в представите ми да влезе в някакви рекорди. Точно този състав. Влизайки в ролята си на фен, искам да ти кажа, че тройката ми е толкова доволна и влиза в графата класика, колкото и да е клиширано. Няма проблеми в това. Проблемът е следния. Проблемът е, че през второто полувреме отбора на ЦСКА излезе много непрофесионално разпасан, явно решил, че си е свършил работата по един лековат начин. И тя работата наистина изглеждаше свършена. Само че в никакъв случай не можеха да си го позволят по този начин да излязат. И по какво си пролича? Още в 30-та минута на второто полувреме ЦСКА имаше едно прекрасно положение, в което Фернандо Каранга беше с топката в краката. Един защитник пред себе си, един съотборник в прекрасна позиция, непокрит и не в засада. И вместо той да му подаде отговорно, да го изведе сам срещу вратаря, да влезе евентуално четвърти гол, той реши, че ще става герой, да префърля вратаря от някаква позиция, която не беше изобщо 100%. И ето тогава си пролича по какъв начин и с каква настройка излиза ЦСКА за второто полувреме. И имаше едни 15 минути, в които си се изви, каквото и да си говорим, вихрушка пред вратата на ЦСКА. И просто гола се печеше. Печеше се и той падна за 3-1, 61-та минута. Но трябва в същото време да признаем, че след този гол вече, след 3-1, ЦСКА успя да си удуши съперника и не му позволи никакви други положения в оставащите минути. Може би с изключение на едно, което беше в 93-та минута и беше наистина чисто, обаче кой беше? Билал Бари или Бала подаде топката на вратаря, подаде топката на Босат от близка дистанция. Това за второто полувреме. Наистина е допустимо поведение на ЦСКА и да, Левски успя да покаже някакво вдигане след тегавото първо полувреме, но не е без много любезното съдействие на червените. И това беше много зле, но бих казал положителното след това изказването на Стамен Белчев, който го отчете това нещо, да, много трезво и много ясно. Абсолютно, и вярвам, че... Това е добро впечатление, че беше такъв адекватен. Това ще остави на земята стъпили футболистите на ЦСКА. Но нека да отбележим все пак и първото полувреме на матча, в което червените вкараха 3 гола и успяха буквално да разбият отбора на Левски. Матчът беше различен спрямо предния, в който Нестор Елмаестро се изправи срещу Николай Костов. И това нещо можеше да се очаква, защото подходът на Стамен Белчев е съвсем различен. И в този матч двамата треньори оставиха съперниците си да играят. Имаше атаки и към двете врати, имаше възможност за игра, защото в предния матч имаше едно своеобразно задушаване и поне ЦСКА се опитваше да спре Левски да играе, успя. Беше успешен този опит, спечели с 2-0 благодарение на тая агресивна преса, победата си е победа, нали? Тук по различен начин ЦСКА постигна победата. И макар и Левски да имаше едно-две положения в началото, първото, което предизвика едно доста трудно спасяване на Босато, трябва да признаем, че беше при удар след рикошет. И тогава Босато наистина много затруднен, изби топката в гредата, можеше да се получи гол за Левски, абсолютно. И после едно още положение имаше, при което някак си подцениха ситуацията футболистите на ЦСКА и излезе, може би, Рикардиньо на стрелкова позиция, ама стреля доста отстрани. Рикардиньо ли беше? Мисля, че да. Така. Но дори в тия минути, поне у мене,
се създаваше впечатлението, че в играта на ЦСКА има някакво спокойствие и някаква яснота какво да правят с топката. Подавания с грамотност, с идея. И макар и при първия гол да имаше фрапантна и недопустима грешка на Лима, на Фабио Лима, все пак тая атака на ЦСКА беше направена с идея и за първи път от доста време гледахме нещо, което е най-логично в играта в футбол, да има дублиране по крилото. Да имаш крило и един бек, който да създаде численото предимство, да го дублира, да изкочи от дълбочина и да създаде голова опасност. Каквото направи левия бек на ЦСКА, който изненадващо беше на терена, между другото, с оглед на славата, която си беше създал през този сезон. Но ето, че при Стамен Белчев всъщност Санянг успява да влезе в съзидателна роля за втори гол, защото го направи за победния гол срещу Арда и сега, макар да не беше негова асистенцията, всъщност това е идейно включване и тая остра топка в наказателното поле предизвика първия гол за ЦСКА. Така е. Втория гол, бих казал, най-добре изработения в целия матч, защото се възползва от оголването на състава на Левски, отбора на ЦСКА. Много хубаво си разигра топката с едно дълго подаване, без да засада с Каршем. Той с хладнокръвие, вместо да се чуди как по-бързо да завърши, изчака си Линцет, подаде му и много прецизен шут. И третия гол, макар и да беше вече грешка пак на Фабио Лима, тая грешка беше предизвикана, защото двама човека го гонеха и не му даваха да разсъждава спокойно. Ето, тук бих взел за кратко думата от теб, да направя, нали, един извод, защото се чуха доста така след мача, че Левски сам се бил. Дори влезах в един косвен спор с Томислава в моя влог Бутонките, тъй като преди мача по нашото радио, по Дарик, имахме така коментарни думи. Томислав каза, мечтата ми е Левски да не се бие сам. После в Бутонките каза, еми пак се би сам. Значи, окей, нали, възможно е, но ето конкретната ситуация с Фабио Лима. Значи ти, за да върнеш така топката, трябва да има някакви предпоставки за това. Трябва преди това да са ти вкарали два гола, да ти натиска съперника и ти да си се ошашавил. Тук за това вината си е на ЦСКА, че е притиснал съперника, че го е накарал до такава степен, че да не мога да направи преценка какъв пас да върне към вратаря. Така че грешките ще са грешки. Той е като нали, в тениса го има... Това е в случая изцяло предизвикана грешка. Имам за Левски много да си говоря. Точно тази грешка за мен... Тя е предизвикана. Тя е непредизвикана. Можеше да я избегне. Тази грешка от трите гола е най-непредизвикана, защото такива връщания към вратаря има 40 на матч. Окей, но когато са ти вкарали един гол в 25-та, втори гол в 35-та, когато целият стадион скандира още, когато въздухът трепери, че ти си се... И когато сте били преди 3 седмици пак. Да, извинявай, си понапълнил малко гащите и ти там това да, нормално е. Нормално е да я направиш тази грешка. Да, не Ники е така от нищото. Да не е при някаква спокойна. Има предпоставки спокойна. За да. Психическото състояние точно на Фабио Лима да е точно такова в този момент. Има много предпоставки за състоянието на целият отбор психическо. Това е друга тема. Но това не е направена грешка при някакъв спокоен резултат, така Левски да води, примерно да е със самочувствие на терена, да е лидер в матча, да води и ти да я направиш, тогава кажеш, ега ти толпа. А виждаш второто по време как излезе Левски при положение, че нямаше тази агресия в състава на ЦСКА. Аз като казвам, виждаш разликата колко беше като голяма. Като казвам, Левски сам се би, червените си... Така в някаква степен обесценява успеха на ЦСКА. Точно. Открих, като четах коментари, червените си викат, това па не ни брои. Не бе, нищо общо. Левски сам се би в няколко мача и другия отбор не е виновен, другия си е супер, използва си положението. Си кажа от гледна точка на Левски, защо сам се си прави харакири. Но това няма нищо общо. С това ЦСКА си е вкарал голове, аз си го гледам изцяло от камбанарията на сините, които правят всичко възможно сами да си осложняват живота. Айде да го кажеш така. Кажи малко, ако искаш синята гледна точка за играта, само да уточним, че Боря Касалов има много пространен коментар за всичко това, което се случи, но ще го чуем малко по-късно. Оставаме за десерт, така за финал. Да, за десерт ще го оставим. Аз имам много да говоря за Левски, не знам от къде почва. Ако искаш, айде малко за футбола, после ще говорим, защото на мен ми се ще и за Каранга да кажа, и за наказанието, което си... Почнем с футболното. Факта, че минават повече от две денонощия. И толкова минаха от дербито. И при мен да не е минал. Доколкото успявам да забележи и в разговори с хора, сините фенове продължават да ги боли. А от клуба няма някаква реакция по темата.
мен лично му озадачава. Не съм си позволявал нито аз, нито борето да бъдем остри срещу треньора Костов до степен да му кажем това, което вие казвахте поне 10 пъти за Нестор Елместро. Че човек, който просто трябва да напусне поста си. Може би пък и там ви е грешката. Ние се опитахме всячески да оставим треньора Николай Костов, виждайки, че той има идеи. Окей, нека да ги осъществи. Но последния месец, там месец-два, колко са последните мачове, са такава катастрофа, че ни убедиха, мен му убеди, нямам идея борето, кой е говорил. Божидар е монтирал неговия материал, ще го чуем. Мелича му убеди, че това е лимита на Костов. Той няма какво повече да даде на Левски. Ръководството, собственика на Левски, Сираков, ще решават бъдещето му и самия Костов. Очевидно той самия, казвайки, че поема отговорност, всъщност не поема нищо. Ма за поведението на Костов извън на терена ще поговорим после, надявам се. Има много неща, ще ги нахвърляме да не забравим нещо. Но Левски излежда толкова лимитиран с този треньор, че абсолютно отчаива феновете си. Когато противниковите агитки, не само червената, когато на Лудогорец те викат още и подобни, за синия фен това е срамно. Това е срамно да гледа отбор, който непрекъснато допуска едни и същи грешки и ги прави до лекарска забрана ги прави. До втръсване. Едни и същи елементарни грешки, за които ние говорим още от края на есения полусезон, говорим на цялата зимна подготовка. Първите контроли, които бяха загубени, алармирахме, че това ще стане сега. И то започва да се случва от първия мач срещу Пиринч, червения картон на Кордоба до онзи ден. И като казвам Левски сам себе, говоря, че Левски така си прави мачовете, че другия отбор му вика ела вкарай ни головете. С тази построена игра тактически, това е абсолютно отговорност на треньора. Абсолютно отговорност на треньора, избора му на състав, разбишкването на централната двойка бранители, пращането на един от стабилните централни защити, десен на бек, решенията Фабио Лима да е последен в защита при статично положение за Левски, от която пада третия гол. Как стават трите гола? Вие ги описахте от страната на голмайсторите, на червените. Какво правят сините на трите гола? Последете ме поред, кой беше първия, че сто неща са ми в главата. Когато нахлу Санянг по лявото крило... Така, първия разкарчим, точно така. Там, пак ли там малко... ти казваш за дублирането. Той е окей, острата на голмайсторите. Какво прави Фабио Лима? Той спира. Това е неговия човек. Той трябва да тича с него до аутлият, нещо, което Уелта правеше чудесно, нещо, което Роналдо отдясно правеше чудесно и затова бяха толкова... И казахме, като казахме понякога, Роналдо много тича, те ни викаме, тича, напред го няма никакъв. Тича, ама назад те това го правеха и гореха като кучета. Този младеж си дигна ръчичката за засада, която не съществуваше и спря. Това е на детски матч. Ники ходи на баскетбол ни покрай сина си детски матч, аз съм обикаран на футбол и много. Дечиста спират. И треньора им казва, докато съдията не е свирил, играете. Този спря, веднага подаване, гол. Това е първия гол. На втория гол е нещо, което Левски допуска 50 пъти. Отиват на майната си напред. 50 метра разлика между последните бранители и вратаря. Губа топката, дълга топка зад централния бранител, ходи го гони. Това се случва наистина при 10 годишни деца, което по-едричките деца на централния нападатели тича самищо вратаря и вкарат 5-6 гола. Не може да се случва 50 пъти. Това е треньора да не го вижда, да не вземе мерки. Абсолютно изключено. Третия гол къв беше? Третия, като го натиснаха Фабио Лима и той... Вие викате, натиснали го. Бе, какво го натисне? Той е сам на тъча. Въпрос е, какво прави първо той там? Левски бие статично положение и треньорът ти е казал предния ден, че това ти е острието. Би ти се сложил острието да е последен в отбрана. Той се панира, вече знае, че е сбъркал на първия гол. Казвам от гледна точка на сините. Панирал се и изиграва като първа. Отделно знае, че вратаря може и да не е сигурен, защото па треньора предния ден на пресконференцията каза, че обзето каза, ние вратар нямаме. Това беше пресконференцията на Косто. Той медийно беше по-слаб от отбора си. Ако отбора стана за смях, треньора стана за смях медийно, петък и събота, ма катастрофално. Една скоба мога ли да отворя само, като каза за вратаря? Говорихме го в петък. Че Диогеров дори не беше в групата, значи, за този матч. Не, Диогеров... Андонов, извиняйте. Да. Андонов дори не беше в групата. Треньора в петък, признавайки за интереса към Хоркаш, директно каза, той вратара на нас, вратарите, майката ни разгониха, ама да на утре поне се стегнат. Това беше оценката. Пацо Андреев си вика вече, там е тренера, какво каза за мен е уж, преди мач вика, имам доверие. Естествено идват тия грешки. Напред Левски, абсолютно муха без глава. Пореден матч.
Левски срещу слабите отбори бие си 1-0 300 пъти. 1-0 с гол от фаул, гол от шут, последната минута някакво меле. Берое биха 1-0 преди седмица. И треперихме до последно. Берое с 10 човека би 3 фала. Берое победи, всички победиха 1-0. Боте врацата, Хебър, такой или не на Герена. Защото напред стила е някаква страшна ротация. Окей, модерно било, мълчахме сумът и време. Щом е модерно, нека да го налага. Какъв е този модерен футбол, който ти вкара шингол на слабите отбори, а силите нищо. Силите ти пълнат кошарата. Е, гати модерния футбол. Левски че играл като Брайтън. Гледах Брайтън срещу Сити, в петък го говорихме. Станаха за смях. Сити им се подиграваха там с тия разигравани. Тоя път бяха поне махнали малко разиграваната с вратара, които побъркват феновете на Левски. Но напред играта е построена да вкараш трудно гол. Ти нямаш изпълнителите, нямаш Каранга, нямаш Фаетон и подобен тип играчи. Нямаш тия на Лудогорец, които от нищо ще вкарат гол. И пробваш никакви сложни през околовръста, минаваш за центъра, естествено с 300 зора вкараш един гол. И също е назад пускаш по най-лесния начин голове. Е, как да стане да вземеш важните мачи? Абсурд. И след всичко това хората очакваха, докато Левски все още има шанс, някакъв миражен, да се бори за четвъртото място и да на бараж, ако Ботев не спечели купата. Очевидно, казвам го с огромно съжаление, защото не обичам треньорските смени и знам те докви са тресения вълът, но чуя с този треньор не става, доверието е изчерпано отдавна. Феновете на мускули изтърпяха. Голяма част. Сигурно има фенове, които подкрепят Костов. Няма нищо лошо в това, си казвам моето мнение. Изтърпяха и чакаха дали пък ще ги доучи. Левски започва да излежа като на все едно нас тук да ни пратят учителка по някакъв чуш език. Айде не китайски, да е испански. Човек в Испания гледах тяхното през стадион. И ние да, защото е много готино испанското през стадион, и ние да говорим на испански. Може би за една година ти си окей, тебе не те броят, ти си знаеш. Ние с Никича проговориме някакъв испански за една година, ма няма да е като техното. Футболистите не разбират очило какво иска треньора от тях. Или не са способни, или са селектирани грешно и не са способни да направят тези идеи. Някъде... Ама, най-добре това трябва да го знае Наско Сираков. Той трябва да вижда проблема. Факта, че той продължава и до днес, до този момент да гласува доверие на Костов, очило Сираков вижда нещо в него. Той пак ще кажа, той да, не веднъж го отбеляза. Да, но да е прав. Последната медийна изява, две да. И в Дарик и преди това и на пресконференцията. Да, да. Да, но да е прав, бе Сираков. Има го той... и момента, че може да не иска да си признае грешката. Понякога не, е болезнен да, този момент. Е ясно, че е това. Ма какво значи си признае грешката? Е ясно, че е това. Ами, само не беше никак отдавна момента, когато той декларира публичната си подкрепа върху Костов. Ба, той и дори му се извини, че не го е подкрепил с адекватна селекция. И окей, бе, сега виждаш тук за какво става дума. Пак казвам, ако Сираков вижда нещо в Костов и Левски започва, побеждава при Костов, сега бие Черноморе на Герена, отива на Лута, бие Локо Поев на Томаш, след това си бие Крумоград и Лодогорец, супер! Събудили са се отбора, живнали са, направили са четвърти са. Я им трябва четвърто, я не, моди град Бараш или не. Но е факт, че четейки днеска и поста на Левски, в който е друга тема, ако стигнем до нея срещу ЦСКА, отдолу никой не коментираше какво казват от ръководство. Темите бяха, абе, какво ми пишете тия неща, кажете оставка, ще има ли на треньор. Добре, ама не е ли... Сините мълчаха много дълго време и бяха оставили. Много не е ли това част от проблема? Ти каза няколко пъти, ние сборато мълчахме дълго време, сините мълчаха. Не е ли? Да, не, правим... значи, мълчахме не е точно дума. Паралели правиме с ЦСКА. Ако не са мълчали, аз не мисля. Еми да, мълчахме, не е точно такива дума, намеци... Не сме казали... Аз не казвам само те. Сината общност като цяло. Ние сините сме... фенове на стадиона. Ние сме последните, които са мълчали. Стадион имаше атаки с треньора, бе. Имаше атаки. Не бяха толкова масови, защото всеки си вика дано да успее, бе. Дай да виждаш го, че нещо има. Не мога да кажа, че няма идея. Левски направи едни добри 15 минути. Разсъждаваме трезво. Левски направи едни добри 25-30 минути второто полувреме. Можеше да вкара още един гол, можеше да стига до някакъв чудоден обрат. Ама така заложено, когато можеше да чака обрат, Левски си махна центъра на нападател. Гол майстора и Кардиньо, който аз не харесвам по принцип, защото ми е Ялов и не е моят тип централен нападател, окей, играе, ми той го извади. И пусна Била Бари, който е в малко по-добра форма от нас тримата. Кондиционно. И какъв обрат чакаш? Контузи си Марин Петков и то всичко свърши. Често правим паралел между Левски и ЦСКА, че червените са по-крайни понякога, макар ти се сърдиш, когато ти кажа, че е различна.
менталитет и психология на фенове. Това е главното, което аз имам предвид. Макар че последния сезон... Червените винаги са по-нетърпеливи. Искат... Собственика на отбора искаше да докаже, че няма да се слушва в гласа на фена и държа цял сезон почти Несто Рел Маестро. Но при Левски, мое мнение, тази дискусия за смяната на Костов трябваше да се случи още след отпадането от Хебър за купата. Тогава... Защото ясно, че тогава още... Декември бе ясно, че Левски шампион няма да стане, както Борето искаше в началото на сезона, значи, че трябва да гони. Но като си отпадне от план Б и втората ти цел... След Хебър казахме, сега... че има неписани закони в Левски и ЦСКА и те включват, че треньора си отива при еди каква при ситуация. Срамна... Загубата от Хебър беше тази ситуация. И тя не беше епизодична. Ако тя беше някакво изключение в силна серия, в която си влезал изведнъж, бум, това вика шабаре, бе, затваря ми си очите, тук нещо не ни върза. Но това беше отново серия от слаби мачове. Когато завърши с една мижева победа с Ботев Враца и разпуснаха отбора за зимна пауза. Аз бих казал, че тогава Николай Костов имаше алибито, което бяха мачовете от, в Европа. Още държеше това. Така е. Още държеше Европа... това. Еми, имаше го. Стахан Белчев вкара. Два отстраних. Би Базал и след две седмици го махнаха. В Европа направиха добри неща. Далеч от мисълта да изкараме Костов най-големия некадърник. В Европа направиха добри неща. Но оттам нататък той заби. Той просто заби. Той ли каза? Той каза, ние протераме, дай, че зациклихме скоро, се държа. И той зацикли. Той зацикли. Левски няма план Б. Левски не се научи на нито една друга система на игра. Дали ще е 3-5-2, дали ще е 16-20-50. Нищо. Той, Левски играе едно и също. Естествено, Стамен Белчев е достатъчно добър и опитен треньор. По най-елементарен начин го изклати. Ма по най-елементарен. Ако аз съм Костов, чувствам обидно, ако противникът ми е треньор Стамен Белчев, така ме е изклатил. Да не говоря, че Несто Рел Маестро те е изклатил. Това вече е обидно. Този човек с този поглед те е изклатил. Е, стига де. И какво да чака повече? Понякога нещата са много прости. И то важи същото, което говорихме за ЦСКА при Несто Рел Маестро. Успява ли този треньор, този човек да вдъхновява футболистите? Това е най-важно. Да ги кара да показват най-доброто от себе си? Имат ли му те доверие на подхода, на методите, на ежедневните режимни изпълнения или не? А ако няма, няма връщане назад. Как ще имаш доверие на някой, като излизаш? Те са спортисти. Май го казах бутонките. Ти губиш самочувствие и то искат те бият, бе. Няма как тия момчет да не ги е яд. Те се влагат, никой не може да им каже копче, че не са се вложили. Те се влагат, излизат, мъчат, дори тръгнаха да правят някакъв чуден обрат. И накрая си влизат, се влекават, ти кажеш, пани биха. Феновете пак ни плюят, медиите ще ни засипат. Те са спортисти, гадно ме са загубили. Ние сега тук си бием дуспи, кой падна, ще му е кофти. Как да ни има кофти? Губаш, искат за тях най-важна игра в Европа. Да ги видят менеджери, да си оправят живота и така нататък. Те няма вариант да играят в Европа, в момента е крайно нисък, да не кажа нулев. Как да не ги е яд? И те си викат, то най-вероятно си кашове, то какво ни тренира? Ако кандидатстваш седми клас математика и си трагедия и се записваш на уроци, не си ли викаш това учителка по математика, не ни учи добре? Или по български? Не съм подготвен, трябва да правя още нещо. Нямам идея защо и как Косто продължава да бъде на работа в Левски. И понеже имаме тук темата Гьостепе, тя е най-болна от всичките, то това е разковничка. Тя е най-болна. Това е... Каза го, не ми пука, защото е... Левски, Левски ми е винаги бил най-важното. Не може нещата в Левски да се случат и да се коментират през призмата Мари Штилов. Каза го... Именно заради това. Искаш ли? Аз съм съгласен с тебе. Чао, преди две предания го казах, ще го кажа пак. Мари Штилов е треньор на турския втородивизионен Гьостепе. От снощи този отбор е първодивизионен турски отбор. Няма никакъв вариант Мари Штилов скоро да се върне на Герена, според мен. И е добре Левски да си мисли за Левски. И не всичко да се пречупа през Мари. Да, много е болезнено. Всичко, което се случи за левскарите, доведе се до разделение. Взеха се много тежки решения от двете страни. Но не може една година след това да се случва всичко това през призмата Мари. Мари е изключително успешен треньор. Доказа го в Левски, доказа го в Казахстан. Астана игра шампионска лига. Вчера Измир беше по улиците и вкара отбора си в... Аз го видях на Коледа, съвсем случайно пулиса се видяхме, вече дошъл на път за чужбина от Турция. Разменихме пет приказки, разказа ми какво е там и му пожелах да влезе през бараж, защото отбора беше надолу в класирането. И той няколко месеца по-късно го вкара втори. Добре, именно заради това... Но не това... може Левски да продължава да се случва през Мари. Кой е бил обещал, кой какво написал, кой какво казал. Ставете го, Мари намира
той се весели заслужено и бере постижението, и бере, но ако искате като приключиме темите за Левски и ЦСКА. Аз за Левски го казвам. Ма въпросът е, че аз оставам с категорично съвъждението, че евентуално освобождаване на Костов ще е пак през призмата Мъри. Защо? Защото, ето ти кажеш, защото трябва да признае собственика на отбора, че Костов не е, както бе заявено нееднократно, че едва ли не, ето той е, ерата Мъри е приключила. Ерата Мъри е приключила. Костов е треньора, който разбира от футбол и така нататък, и така нататък. Абе, за добро или за лошо? Ерата Мъри е приключила. За мен е за лошо. Аз моята позиция съм казал 100 пъти. Ама, това трябва да се спре. Станско Сираков е сменил 50 треньора в Левски за тия години. Съгласен съм. Първият ли който ще смени е повече от ясно беше, когато Станимир Стоилов се тръгна от Левски, че първият треньор, който бъде постоянно след него, да, ще бъде неизменно сравняван с него. И това е една от причините да дадем на Костов кредит на доверие, защото осъзнаваме колко му е тежко. Дали ще е той, дали ще е друг. Не е лесно да дойдеш при това разделение на хората, при всичко това. Аз лично съм го осъзнал и съм си казал, ще бъда по-търпелив към него, защото не му е лесно на човека, ясно. И в един момент каш не става. И все още има шанс Левски да спаси сезона. Е, Тонинко, ако има шанс да играе на бараж. А как оценявате теорията? Една съпоставка ще се опитам да направя. Представи си, дълго време си бил с едно момиче или жена ти, развежда се, разделяте се. На практика, първото ти следващо гадже, тя няма да бъде с тебе за постоянно. Тя ти върши, верно брутално звучи, ама работата като за рибаунд в баскетбола, както има. Леко така да поукроти труса и да може да си стъпиш на краката за след това. Може ли Николай Костов да е в тая роля за Левски след Станимир Стоилов? И следващия вече треньор да не бъде сравняван с Стоилов? Няма гаранция. Бе. Много добре знаем всички, че и следващия мода е Греда, и последващия мода е Греда. За 15 години Левски смени ЦСКА. То може да е Греда, обаче няма винаги към Стоилов да гледат назад. Ма няма смисъл да се гледа към Стоилов, това им казвам. Дали ще ме плюят, че говоря за Мъри или ще ми се радват, не ме интересува. Важен ми е Левски да върви. И така би трябвало да се разсъждава от всички шефове на Левски. Въпрос е да се намери треньора, който ще свърши работа. Ако Сираков убеден, че Костов върши работа, да го държи. Сираков разбира със сигурност повече, защото и там всеки ден има ясен футбол. Окей, държи го и казва, държа го, ще успеем. Добре, да видим. Но изглежда, че на този етап изглежда странно, че Костов не си подава ставката, а Наско го държи. За мен е странно. Добре. Много тук аз пак, така като черна станция, като страничен наблюдател, са има го момента да не пропускаме, че забелязваме, че самия Станимир Стоилов в всяка една медийна изява не забравя да хвърли така малко газ в огъня, нали? Малко така и накрая, нали, да ви питаме за темата Левски, нали, той се изказва критично към настоящото ръководство. Има го, това е малко да поддържаш класата. Те си тръгнаха по възможно най-болезнения начин. Да, нали, защото ти казваш, нека се прекрати, нали, веднъж да винаги това, нали, ама то, ето че от страна Стоилов го има. Могат да, разбира се, че го има от страна Стоилов. За да се стигнало до една раздяла, със сигурност и от 23 нещо не е направено като хората. Въпрос е да не страда футболен клуб Левски от това нещо. А той, видимо, за сега страда. И то трябва да се прекрати. А кой си харесва Мъри? Кой го нарича Рибаря? Кой го нарича Мъни? Кой нарича Сираков с другите обидни имена? Това са си други фолклорни неща и отношения. Но Левски е една, всичко, що става след един месец, става на 110 години и преживява една от най-тъжните си страници 15 години да е без трофей. Слава Богу, взе купата на България преди 2 години. Съвсем случайно с Мъри Стоилов, между другото. Така, продължаваме с темите около двубоя между ЦСКА и Левски. Доста по-малко хора имаше на стадиона, отколкото в предната среща. Нещо, което може да се каже, че се очакваше. Но къде виждате най-вече причините за този отлив? Защото според мен имаше на няколко места достатъчно предпоставки от към организацията за този матч да няма толкова хора. Моето мнение категорично е създадената психоза. Това е думата за мен, с брифинги на МВР, не знам си какво, показване на какви тук пиратнем и какви устройства се използват, едва ли не. Това се пуска по новини, нормално, хората гледат и страшно много от така наречената семейна, фамилна публика отсъстваше, за жалост. За мен това е тенденция. И се опасявам, че ще дойде момента, в който на тези дербита ще ходят само агитките, което не е добре. Няма ги. Семейната публика отсъства. Тя отсъстваше на този матч.
Ето сега, какво е това? Тук къде ти каза, не, къде коментирахме, бе? Намерили зримно... Сектора. Зримно, какъв е някакъв бомбички. Сапьор влиза? Сапьор, бомбички. Да е, какво общо има това с футбола? Влиза някакъв сапьор. Нали, което според мен некой си е направил, не знам какво е намерил, нещо са видели някой кенче там и викат сапьора, нали, това е част от психоза. Значи, ако има нещо такова и трябва да викат сапьори, да, те трябва да евакуират стадиона, да, и да не допуснат матч, значи, да се това проведе. Това е част от цялата психоза, канати, някой си забрал кенче с бира от предишния матч, сигурно викат сапьора, тук някой си минават най-спокойно охраните. Така че, за мен това е причината. Томислав каза да сподели мнение, че може и сега да си го подвали, че и слабия футбол, който се продава. Да, ма той и предишни години, когато имало много повече посетителност, не е бил много по-добър. Това, че двата отбора отново са на никъде в класирането. Не мисля, че това е оказва разлика спрямо предния матч. Не, друго искам да кажа. Ако двата отбора бяха на една точка разлика за Тлодогорец и на една точка един от друг, стадиона ще е пълен. Тия предпоставки бяха и на предния матч. Па нека да си има полиция. На предния матч беше също. Това е едното. Второто нещо. На предния матч Левски игра много слабо. Нормално е, сините фенове, голяма част от тях познавам. Доста хора, които казаха не без нас. Нямаме нерви за късане. И разбира се, трето е не толкова полицията, колкото изстъпленията от миналия матч. Така, имаше го и това нещо, според мен. Истина, около нас има хора, които си казаха, стига, хората. Целиха ни с ракети един път, втори, трети път, ни си падат ракети до тебе и си викаш, ай, стига, нема хора, някакви идиоти, ама оттрепа с ракети. Ама чакай сега, то е част от другото. То е част не от, само ракети, от други работи имаше. Защо полицията не успя да се справи с това е проблем. Тези за мен не ракети, толкова наличието на полиция, факта, че те не се справят с проблема. И полицията реши да действа урболешката, нали, и изгони в крайна сметка фен. Това е чудесно. Ето, и имаше между другото заплахи. Това е страхотно. Ако на следващото дерби има двойно по-малко, полицията ще е супер доволна. Да. Колко сега, по-малко, толкова ние по-добре. Задължително трябва това е целенасочено гонене на публиката. Задължително трябва да отчетем, че все пак този път инциденти от този характер нямаше. Еми, да. Нямаше ракети, нямаше бомби, еми, нямаше то дим. На то буфер, къде да са? То трябва с някакви арбалети да ги метат. Значи, виж сега, и с буфер и без буфер, те ако решат да ги правят тия неща, могат на пистата долу да си ги фърлят. Ясно, така че, трябва да го отчетем това да, нещо. Да, бе, окей, добре, но чудесно, ама е тоя кадър за тебе ме притеснява много. Най-хубавите места в сектор да. В са буферна зона. Еби, ти ако там не седнеш в по средата, къде да седнеш? Не, бе, тази гледка е убийство на дербито. Тъпо. Причините да ги изследват полицията и футболния съюз и двата клуба. Тази гледка е убийство на дербито. Години наред заповядва кога да се играе дербито, по светлите, рано, да по обята, ранен след обед и така нататък. Реклама на дербито е финала за купата на България. До ден днешен има снимки с дронове, сини, червени, море, няма как да пуснеш игла. Това е абсолютния контрапункт. Това е убийство на дербито. Ако някой си мисли, че е минало много успешно, то е под девиза, няма човек, няма проблем. Точно. Имало е дербите с по-малко хора, това трябва да го признаем също. Окей. Имало е. Търсейки решение на проблема, трябва да продължим, според мен, защото само по този начин, ето, тук нямаше инциденти, значи така ще действаме от тук нататък. Не, това не е начин. Не, категорично това не е начин. Категорично. Добре, други теми. Другата тема, продължаваме напред. ЦСКА ще бъде без основния си централен нападател. Чакай, само преди това, за да върнем към това, тъй като да не изпусна малко, ще се върна на Костов и той ще прелюдия към тази тема. Добре. Аз искам да кажа за Костов и медиите. Да, защото чудесно е, преминаваме лека по лека. Днес Левски излезе с декларация, в която искаха строги наказания към Каранга и изпълнителния директор Стоян Орманджиев. Странно обаче защо не се споменава, аз останах в деня на матча, не го разбрах малко на другия ден, че се оказа, че в крайна сметка, нали, никой не го отрича, треньора Костов си е спуснал нервите, нарекал наш колега гад мръсна. Нека да го повторя да се сега, чуя. Сега, в интерес на истината, гад мръсна. Гледах видеото няколко пъти, мисля, че на колегите от Спортал, аз не чух добре да изрича тези думи. Говорих с очевидци, които ми казаха, да, ето тук. Да. Ето това казва. Ами, ако не се лъжа към колегата, така, Виктор Лут. Окей. Като цяло, дори извън репликата гад мръсна. Тук, между другото,
имаше доста лошо поведение към журналистите. Добри думи за нашия бивш колега и приятел Иво Йовче, прешет Палеси, който буквално отива, успокоява го и го прибира. Че можеше да стане... Защото тук можеше да стане Костов, една тръгва да на директа разправия, Йовче се справи много хладнокръвно тук и го прибра. Ама то се вижда, бе, това сега му виждам думите. То се вижда, че казва гад мръсна. Да, не си казва, че е това. Да, ето. Гад мръсна. Ако тук Иво не се беше намесил, можеше да стане и по-голям. На колегата Светлио Таваков някой път му каза, че задава елементарни въпроси. Значи, поведението определя... Поведението беше безобразно. Така, да, просто това да отчетеме, нали, защото, нали, окей, пускаш декларация, добре, ама... Нарече няколко, даде обидни квалификации за въпросите на журналисти и така нататък. Тези два дни каза ви, медийното поведение на пресконференцията преди мача и тук, на тази среща журналисти, беше по-слаби от представянето на футболистите му. Костов беше по-слаб от тях. Пред микрофоните явно, то от първия ден, от първото си представяне, показа, че по-трудно борави с думите. Често използва руски думи, нарича мача игра и така нататък. Окей, не, тук не сме го взели за оратор. Макар, че за мен и треньор на Левски трябва да е оратор, дори с облекалата, да им свети очите, като им говорим. Това най-малкият проблем. Поведението му тук издаде, че той ще изпуска нервите и може да бъде агресивен. Така, относно декларацията... В лошия смисъл на агресивен. Та, сега вече към Каранга. Относно декларацията, да, аз щях да стигна до нея, преминавайки през Фернандо Каранга, защото първо бих се вторачил в това, което той направи по време на матча. И причината, поради която той си изкара жълт картон, който ще бъде... пети за него, респективно води до наказание и няма да играе в така важния реванш срещу Ботев Пловдив. Така, дълго време коментирахме този жест с така нареченото рязане на глава, който да. Каранга популяризира в България в миналия си престой. Ние го коментирахме на цяло предаване, само да напомня преди години, 2018 година, тук в предбанята тогава, помня, пускахме много кадри от бразилски мачове, в които се оказва, че този жест традиция, даже сега помолих Божидар само една снимка да пусне в тази връзка, че това е традиционен жест. И оказвам сега с идеята, ето го Неймар, който прави същия жест с фанелката на Бразилия. Няма да защитаваме Каранга, но само искам да се знае, че това е традиционен жест в Латинска Америка и в Бразилия. Не защитаваме това, Каранга, да. И ще обясня защо. Добавка. Един наш зрител има, който много адекватен аргумент пусна. Всички сме гледали филма Mrs. Doubtfire, където майката Сали Филд прави абсолютно същия жест на децата си, ако не слушат. Ама същия едно към едно. Пък никой не го е сложил с червена точка. Ще ви откъсна главата, да. Но не става въпрос за това. Като Каранга разбра, че затова България наказва, това е... Има държави, в които марихуаната е легализирана, има държави, в които за марихуаната е вкарат пандиза. Точно за това ще говорим сега. И като знаеш, че вкарат пандиза, не ходиш да пушиш трева, защото ще има моята държава легализми. Ходиш и от моята държава. Точно заради това, картона на Каранга в този момент е абсолютно безумно изкаран. И както се изказа и директора на ЦСКА Филип Филипов, това си беше непремерена изява на самия футболист. Независимо от това, че жеста може да не е злонамерен, да не е нещо, кой знае какво, в случая това е провокация към публиката, защото нееднократно се е доказало, че феновете на Левски конкретно се чувстват провокирани от това нещо. И когато ти си позволиш провокация в този безумен момент точно, това е да предадеш отбора си. Съгласен съм на 100%. Аз съм съгласен, че Георги Кабаков можеше да се направи, че не го вижда това нещо. В телевизионното предаване дори и не се видя толкова добре. Можеше да мине и да замине. Няма значение. Видял го е. Кабаков не е случайен съдия. Обикновено знае какво прави. Много, много рядко му се случва неща, които се случат на терена, той да ги изпусне. Много често знае какво прави. Давам му тук картона. Мога да го приема, че се счита за провокация. Независимо от това, че в естеството си този жест е безумно да носи допълнителни наказания. Хубаво. И оттам нататък вече стигаме до това послание в социалните мрежи на Каранга с това We Killed the Cow и така нататък. Това за мен е едно много евтино отклоняване на вниманието от издънката, която си допуснал и си оставил отбора си без своите услуги. С тука сега, вижте аз колко голям ЦСКА-р съм, как ги мраза тия, олеле, малеле, наутра си те да се усмихваш.
Той беше на дискотека преди матч все пак. Има какво да обяснява на феновете. Ама ти си нужен на терена. Ти си нужен с цялата си адекватност. Ти си нужен с целия си професионализъм. А тук по този начин ти показваш липса на професионализъм. И това не е готино. Освен това, става вече няколко пъти дума и вече беше наказан за тези изяви неуважителни към противника, които, за разлика от този жест, отново подчертавам, за разлика от този жест, тези изяви са наказуеми. И би трябвало да бъдат наказуеми във всяка една посока. Точно така. И проявени от червените, и проявени от сините. И в тази връзка, както си мисля, че това изказване на Каранга е чиста проба отклоняване на вниманието от основния проблем, си мисля, че и тази декларация на Левски е отклоняване на вниманието от основния проблем, който има Левски. Съвсем друга декларация се очакваше от Левски днес. Да. Феновете, съдейки от медията, да очакаха съвсем друга декларация, но получиха тази. Аз само да метна, защото винаги съм казал, че Стоян Норманджиев е изключително интелигентно момче и съм защитал. Напоследък даже беше аплодиран за някакво поста в социалните мрежи Fairplay към Милян Стефанов, контузини от Левски и така нататък. Този път пък той се издъни, припявайки на феновете с пост в социалните мрежи. Ясно ми е, че са го хванали емоциите и адреналина, но това не е оправдание, когато си изпълнителен директор на ЦСКА, както за Костов не е оправдание, си спусна нерите, който е тренирал на Левски. Като си фен, ходи си псува на стадиона, колко искаш. Мисля, да знае Орманджиев, че предполагам разбрал, си издънил. Ако не е разбрал, беше обидно това, което направи за сините. Аз искам да довърша малко темата за Каранга. Абсолютно заставам зад думите на Явор. Съгласен съм, особено това вече и с поста съвсем идва малко в повече. Вместо да покажеш някаква смиреност, ако щеш някакво извинение и към противника, и към собствения си отбор, че ще пропуснеш явяващия се от тук на след на най-важен матч за сезона, реванша в Пловдив, ти продължаваш за такъв полз в социалните мрежи, мога ти кажа, че в някой стрим в Англия баяша отнесе. Баяша храна ще отнесе. Като цяло, знаеш колко са деликатни тия теми с постове и така нататък, и така нататък, на тема, нали, като почнеш тема расизъм, дискриминация и така нататък. Аз не съм съгласен. Знам много добре с пълното съзнание, че има може би дори не малък брой фенове на ЦСКА, които много се кефат на такива неща и той с това съзнание Каранга го прави, че има фенове, които се кефят на това. И е така, нали, не знам си какво, айде да не употребявам аз думата. Нали, този пък повод, даде повод този, цялата тази история даде повод да се припомнят много случки в миналото, понеже и днес ме бомбардират, нали, с ама ти припомни там на времето как еди, кой си, какво, как не, абсурдното е, Митко Иванков излезе с фанелка, аз мразя Левски, някакъв... Е, как Иванков беше? Левски не е мразя, обича си и Левски. Аз мразя ЦСКА, пардон. Грешка. Не, само Иванков, целият отбор на едно празненство за титлата. Прочул се след това със своята неизвестност Табаков ли, как се казваше, млад юноша. Такива случаи има стотици, бе, но те не оправдават нищо. Давид Яблонски излезе с видео, в което Каранга бе наречен хомосексуалист, но по по-жаргонния начин. Абе, ей, Каранга, къде си, бе, в клас. Къде си, бе, хомосексуалист? Какво? Това съм го забрал, бе. Е, как? Е, 18-та, да ви каза среден пръст за ЦСКА, нали, говорят и с деликатата. Да, да, такова, да. Къде си, бе, хомосексуалист, о, Каранга? И беше наказан Яблонски. Има ги такива неща. Нали, не трябва да трупаме още от тях, нали? Защото макар, че те ако... не са... Ако махнеш пристрастията, нали, левскарите винаги се кефат ЦСКА, като падне и обратното, за Левски е по-добре Каранга да играе в Пловдив, за да може Левски да бъде четвърто място за Европа. Макар че познавам много сини фенове, които казват, ама майната му ние за Европа не вадиме, поне те си паднат. Но реално на хартия за Левски е по-добре не Ботев, а ЦСКА на финал. Защото отиде ли Ботев четвърто място, става лаба работа. И те я го стигнат, я го не стигнат с тази игра. Това е съвсем друг въпрос. За съжаление, сме прекалено далече от уважението, което трябва да демонстрираме едни към други, особено когато сме с официални вижте, роли. Къде сме? Ние се целиме с факти. Когато изпълняваме официални функции, за да даваме този пример. И лошото е, когато някакси лицемерно идва това сочене с пръст, при положение, че ти си бил замесен в
Ма много по-брутални неща, сега да се чувстваш много низвергнат от някой, че намекнал, някоя песничка, каква била пята и да, така нататък. Припомняха се историята. Говорейки за фейерплей... Сега нека не ги забравяме, нали, дето... Не, бе, нищо не забравяме. Говорейки за фейерплей, много по-важна е ролята на Стоян Орманджиев и на Филип Филипов за това, че на последния матч имаше фенове на Левски на стадиона. Да. Защото е много хубаво, ако искат от ръководството на Левски да изтъкнат каква теория са държали за този матч, независимо, че са знаели кой е домакин. Да има ли гостуваща публика или не на последната среща. Това е необмислена под афекта емоция на ръководството на Левски, които казаха, бе, са, чакай, бе, помисти го, бе, хубаво виж, бе. Така че за уважение и за фейерплей, като говорим, нека това да го кажем, защото на тях им беше много по-лесно, на Филипов и Орманджиев. О, вие искате без гостуващи фенове. Няма проблеми, ще го организираме за този матч. За другото първенство ще видим вече. Така най-лесното беше. Така е. Само дето предпочетоха. Според мен е достойното. Така е, ето казвам ти, което е така, така, какво да ти кажа. И свали каз тогава. Да, аз също съм съгласен за Орманджиев. Сега емоция, бе, може би се съжалява. Друго момче, наистина, добро интелигентно момче, трябва да пази не, това. Не искам да го сложа под един знаменател с Каранга, който не му е първо повинение. Сега, аз се надявам, че няма сега, така Каранга, опасна. Дори знаем, че извън България не е най-така, за пример, добре, извън терена. Но както и да не задълбаваме. С дербито, ако не се сещате за още нещо... Не, бе, сигурно, можем... сещаме за хиляда неща. Добре, ще вмъкваме от време на време. Преминаваме през гледната точка на ЦСКА. Имаше един, само да ти каза, преди малко похвали Кабаков, само да кажа, че имаше един доста деликатен момент с Кабаков. Трябва да го отчетеме, където си удариха главите Марин Петков отзад върхлетя на... Санянг. На Санянг ли беше? Санянг, да. Удариха си главите, футболна ситуация, при която Кабаков не спря играта, случи се пред него. Играта продължи с едно от най-опасните положения за Левски. Босато изби. Мисло ви стреля с левия крак, да, може да вкара гол. Може да вкара гол, чак като изби, като се отдалечи топката, Кабаков спря играта. За мен трябваше на секундата, видя се ясно, сблъсък глава в глава, двамата падат. И не стават. Не стават, а топката продължава да се разиграе, въпросния Мислович стреля измежду двама паднали на земята футболисти. И аз тогава в коментара казах, че тогава, ако беше станал гол, една година нямаше да се разбереме. Сега това трябва ли този гол да се признае ли от морална гледна точка или съдийски гаф и така нататък и така нататък. Ама, слава богу, дано и двамата футболисти да нямат някакви осложнения и се размина без гол, защото ще да е страшно. Да, от гледна точка на Кабаков пък може би щеше да е обратната, нали, теория, ама той е голова ситуация, топката в наказателното поле. Няма обратно, удаци главите, удар свириш. Удар с главите е задължително свириш на секунда. Съгласен съм. Той е по медицински причини, не, защото някой се прави интерес. Абсолютно такъв съм съгласен. Удар, някой може да си да на терена за секунда. Но знаете как в реферските среди и по скоро правилник е написан така, че по преценка на съдията и винаги си има и другия. Глави си гълта, ще зика да не дава, значи, Господ, да, 5 секунди. 5-10 секунди мога са фатални. Това решава човешки живот. Ти играеш матч. Тук няма сега, гол, няма. Тук има човешки признаме живот. Признаваме го за съдийски гафи, това е сега. Грешка, това е грешка. Макар че Левски може да вкара гол, е грешка това. Човешки живот мога да замине тук за един гол. Голове се вкарат много още. Така е. Ами друго, какво около дербито? Ами друго, преминаваме към ЦСКА и Ботев Пловдив, реванша за Купата на България, защото на 1 май е този матч, само след 2 дни на практика. Да. ЦСКА успя да натрупа необходимото чувство за реванша, така че да бъде укрилен от победата, но всичкото в същото време е достатъчно здраво стъпил на земята заради слабото второ полувреме и грешния подход за второто полувреме. Така че срещу Ботев Пловдив да излезе като да няма какво да губи, но и да излезе все пак достатъчно уравновесен на терена. Без Фернандо Каранга ще бъде, но мисля, че ще успее Стамен Белчев да измисли някакъв състав, който да бъде достатъчно боеспособен. Дали ще е Линце, дали ще е Хайнц, дали ще сложи Асприля като не вярвам. Асприля бе пусна тук едва една тактическа смяна в края на матча. Видно е, че към края на сезона Асприля така и не можа да натрупа необходимата кондиционна така подготовка, за да изкара повече време. Файтон не мисля, поне след дербито,
не съм убеден, така че Елин сече. И да кажем, че матча се играе пред абсолютно разпродаден стадион с немалко фенове на ЦСКА. Казвам да, го с около 2000 ще бъдат. Не, според мен ще са повече. Сега дано не стане някаква беля, нещо такова, но виждам, че много билети от червени фенове се купуват и по секторите, които са извън агитката. Според мен ще успеят да ги пласират там, да са близо до сектора за гости. Ако има такива хора, ще си направят Пловдивската полиция. Вярвам, че ще направи необходимия кордон, за да няма проблеми, за да няма изцепки. Виждаме коефициентите. По-голям проблем за Ботев. Те, като се напълни стадиона и Слевски вещ, така на тех им става проблем. По-скоро. За Боте, според мен, проблема е, че имат какво да губят. Да, да, точно. И мина страшно много време от първия матч. Нали, когато победихме, така-така. Българският отбор по пълен стадион и сега или никога обикновено се вцепенява. По-скоро да, нека да добавим, че Ботев някой го определят като изненадващо загуби от Славя у дома. Ами то трябва да се погледне все пак и с какъв състав е играл Ботев Пловдив в този кръг. Да, ако искаш ти погледни, но факт е, че сега Ботев, докато си гледа купата и чака реванша, според мен вече започна си, там вече няма сметки да се правят 6-то или 7-то ли място. Ботев, както и другите отбори от това място, си гонят 7-то място. Там, те днес му помогнаха. С титулярите горе-долу си играли. 48 ярда завършиха един на един, така че не, помогнаха на тази издънка на Ботев. Направо с титулярите си играят Ботев в матча с Славия, да? Да, сега смисъл. А Славия май не играе за нищо от тия отбори, дето... Славия е за здраве. Няма шансове Славия да стигне до седмицата, най-много да спъне някой. Славия да прецака някой, за друго не играе. За здраве. Еми, това направиха с Ботев, така че Ботев пък ще има го. Нормално, като си загубил дома... Ботев би ги поздравил за една благотворителна акция, която за пореден път са направили. Като институция са подпомогнали един дом за деца в Пловдив, за изоставени деца, така че това е нещо благородно и трябва да се отчита. Супер. И това са неща, които, на които трябва да наблягаме, тъй като това са социалните институции, които по този начин трябва да трупат положителна енергия и подкрепа към себе си. Така че това е много хубаво. Много ще е хубаво, че стадиона ще бъде пълен на 1 май и да се надяваме, че ще видим хубав матч. Аз какво ще се надявам допълнително, кой да спечели отделна работа, ама все пак... Ще видим, ще правим прогнози тук сега. Ще правим, разбира се. Стадион Българска армия продължава с изкупните дейности. Доста... Те са веселата част. От опин ти го казвам. Абе, без тях няма как да се мине. Е, така е. Дет се вика, няма как да вкараме втория гол преди първия. Така е. Трябва първо това да мине. За момента текат тия дейности. Даже малко по-напред да, от графика. Сега те първо се почва с тия така наречени насипи, които трябва да се... Значи единствено изкарат. Насипа на сектор В ще изчезне. Б и Г ще си останат насипите, защото трибуните на сектор Б и Г на бъдещия, на новия облик на стадиона, ще бъдат в рамките на лекоатлетическата писта, която е в момента и тия елипси, които са там. Но сектор В, този насип, както виждаме, багерите започнаха да го изгребват. Да, да. И има доста бетон, арматура и така нататък, които трябва да се изнесат. Като това, което е интересно, може би, е, че от тия наглед отпадъчни материали, има как те да се рециклират и да се вкарат в употреба в гранеж. Това е сектор В. Колодрома отзад. Ето, виждаме, този насип се изгребва вече. Тая почва излиза от терена и за разлика от тези сектори, които ще бъдат, които са зад вратите, те ще се озеленят в последствие и си бъдат като естествени хълмчета на парка. Пак не ни остана за нищо време. Остана Останам. Днес Гриша Ганчев пусна един интересен пост, който бе под формата на равносметка за мачовете с Левски. Предизвика така доста интересни тълкования в червените среди. Така мнозина го отчетоха като някаква теглена на чертата. Макар и само през призмата на дербитата с Левски, един вид толкова
от мен, ето, за 8 години, 11 победи и така нататък и така нататък. Имаше, нали, пак казвам, най-различни тълкования, анализи. Някои се хванаха фенове, нали, на тема пък добре, ние Левски си ги биеме, къде си ги хванаме, ама това ли ни е критерия, къде са титлите, къде са другите успехи и така нататък. Нещата трябва да върват ръка за ръка. Да, през... но по-скоро там думичката толкова за 8 години се търсиха някакви лингвистични подслоеве на тълкования и така нататък. Типично по Гриша Ганчевски загадъчно. Криптирано послание. Криптирано послание. Но това е връзка с все по-ширащите си слухове, че може да има някаква промяна по върховете, структура и така нататък. Тук става дума наистина за тема, която докато не се нещо официализира, докато няма нещо официално, може само си говорим какво се пише с Фейсбук и нищо друго. И тук там е някой сайт пусне някоя така информация в кавички. Като дойде официална информация, ако ще се случва нещо такова, разбира се, ще коментираме. Може би в момента е адекватно да се направи съпоставка между предния случай, когато Гриша Ганчев пред един сайт беше споменал, даже беше заявил, че се оттегля, депозира си акциите и така нататък. Какви бяха реакциите тогава и колко беше категоричен, че ще го направи. И сега, ако има някакви индикации, че нещо такова ще се случва, какви са реакциите сега? И каква е причината реакциите да са различни между тогава и сега? Това може би е интересно да се коментира, но в някои случаи, когато имаме повече време. Да, другата седмица, както каза Томислав. Другата седмица отваря време. Може да си говорим. След като Българският футболен съюз ще ни остави без мачове по Великден, и нас и феновете, разбира се, ще си отпочинем от тези страсти, ще от великденските страсти, страстта седмица, без футбол. Може да си поговорим тогава. България, но пък Гонзо днес ни успокои, като казахме БФС. Мене ме втрещи два пъти, да не е грешка. Господин проведих. Георги Иванов. Господин, не, за мен си е Гонзо, аз го знам от хлапе. Да, да, ама президент на Българския футболен съюз. Да, бе, добре, бе, за мен си е Гонзо. Някои могат, ама някои не могат. Това. Ние нямаме право. Какво? Както казваше това Георги Русев, кучета и котки може, прасета не може. Не съм ви казал, че нямате, бе, за мен си е Гонзо. Добре, Георги Иванов каза, че България е в топ-5 по интересите първенства, с което мълча. Честно казано, си викам, Гонзо поне да промени формат. Айде да промени нещо и да почне от формат. А той каза, че е много готино, супер успорена била борбата за Европа, за оставане, за всичко. И мълча, честно ви казвам. Надявах се, Гонзо, да почне поне с това. Къде е тази класация, да видим и ние? Не, бе, според него е тая, бе. Според него е в топ-5 на интригуващите първенства. Интересно, кои са другите 4? Да. Не знам. Ами не знам как сме в топ-5 на толкова интересните първенства, при положение, че всеки един стадион, който погледнем, дали ще сме на живо, дали по телевизията, виждаме преди всичко празни трибуни. Нащърбени, празни, тук-таме здрави, тук-таме счупени седалки. Дори и на мачове, в които се предполага, че може да се официализира шампионската титла. Дори и на мачове, които се предполага, че са последната сламка за някой, който трябва да се хване, за да оцелее. Дори и за мачове, които са за евротурнири и така нататък. Значи, ако стадионите са ти празни, ако футболните клубове са на загуба и от така наречения интерес, който или е на стадиона, или е по телевизията, те не печелят нищо, извинявам се, ама кое му е интересното на това нещо? Супер интригуващо е в топ 5. Дайте да се замислим, кое му е интересното? Не знам. Ние не разбираме пак нещо. Аз разбирам като е интересно. Гледаме мачовете в... Айде, пристрастен съм към Англия. Няма да давам пример Англия. Ще дам трета Бундеслига пример. Третото ниво на германския футбол, където стадиони по 15-20 хиляди, някои от тях и много стари, включително, соцстадиони в източна Германия, са пълни. Абе, от това изречение разбрах, че така си я караме пък. Да, да, ма не, той... Аз го чух това интервю, той на няколко пъти намекна, че е супер интересно. Не виждате ли тук каква драма има? Тая знаменита система ще е така. Дано поне някой ни обясни защо плейофите са с едно домакинство. Само е това, искам някой да обясни. Надявам, че ще променят формата за следващия сезон. Няма да го променят. От така това интервю беше, разбрах, че така не така беше заради ковида. Да, но защо остана след това, като това няко... слава богу ковида отмина? Поне това някой да го обясни, бе. Защо остана това? Значи Георги Иванов каза, че са съобразявали с клубовете. Така че прехвърли топката на тях. Ма ти е прав. Аз ще чакам с огромен интерес. Ето сега в паузата становищата на клубовете и колко ще натиснат те, за да се смени формата
И, дори и с този състав на елита. И с 16 отбора. И дори всеки път питаме. Ти казваш, БФС лиши от Великден шима за отборите двуседмична пауза. Някой отбор оплака ли се след мачовете от последния кръг? Някой треньор да каже, ели, така искам и да вметна, че сега предстои двуседмична пауза, ще си развалиме... От какво да се оплачат? Треньора вика, съдята не ми свири дуспа. Левски си вика, ама... супер! Да мине малко време, тия се кротнат, да. Че ако след 5 дена сме с Черно море, че струта стадион. ЦСКА си вика супер, защото ако ни умуват Ботев, отиваме на Лудогорец. Да, ако паднем да имаме 5-6 дена, се дигнеме за Разград. Е, кой да протестираме, драги? Те така си разсъждават. Супер име така. Две седмици. Един бе. Един поне бе. Един не каза ли нещо, че кондиционно това не е добре, че баш тази фаза сега пак те първа да правят... А после да ваксат, за къде ще я правят? След 10 дена ще спрат, пада ходят на море. Понеже аз по принцип съм доста емоционален човек, още 2 часа след като завърши двубоя с ЦСКА София в събота, реших да си запиша коментара. Той беше, може да се каже, основно насочен срещу старши треньора Николай Костов, или по-точно насочен към неговата работа в Левски, не конкретно срещу него. После обаче си помислих и реших, че до понеделник има време. И Николай Костов може да прояви разбиране към всичко това, което вижда, че се случва около него, и да си подаде оставката. Сега някъде около 14 часа в понеделник такова нещо няма. Няма и тенденция скоро да се случи. Така че горе-долу ще повторя това, което се опитах да кажа и в събота. Какво направи Николай Костов за 10 месеца в Левски? Още когато го назначи Наско Сираков, мисля, че всички приеха това нещо сравнително спокойно и с известно одобрение. Просто ясно е, че след Станимир Стоилов, който и да е тренер, щеше да изпитва много сериозни трудности заради успехите, заради харизмата на Мари. Николай Костов можеше да се радва, особено в началото, на един, дори бих казал, медиен комфорт. От него чудеса не се очакваха. Очакваше се Левски да заиграе добре и да постигне целите си. Сега това за шампионската титла и за купата на България, макар че второто беше много така лесно постижимо или поне така изгледаше на пръв поглед, няма смисъл да говорим. Какво направи Николай Костов в тактически план за Левски? Наложи една схема, която очевидно е неприложима за отбора или по-точно за тези изпълнители, с които сините разполагат в момента. Ние в петък с Томислав опитахме в предаването доста плахо да намекнем, че нещо трябва да се промени, поне за мача с ЦСКА София, защото явно е, че този начин на игра не подхожда на Левски, не е приложим. И това се видява в тези двубои, които бяха загубени, и то много категорично. Няма да се връщам сега на цифрите, или по-точно се върна, но след малко, за да направим едно кратко обобщение на това, което се случи. Но повече от ясно е, че Николай Костов е треньор, който си има свои идеи, на които устоява, което няма нищо лошо в крайна сметка, но той е човек, който въобще не се съобразява с силата на съперника. Тук искам да дам един пример, за който намекнах и в петък. Спомняте ли си как игра 14-кратния европейски шампион Реал Мадрид на стадиона на Манчестър Сити? 120 минути общо взето в защита, просто защото целта оправдава средствата. Анчелот си беше дал сметка, че не може да се надиграва в този момент на техния стадион с Манчестър Сити. Избра една по-прагматична тактика. Можеше и да загуби, разбира се, Сити можеха да вкарат и втори гол. Но в крайна сметка успя. И това го прави Карло Анчелоти. Един от най-титулуваните треньори на днешно време. Бих казал, един от най-добрите в последните 30-40 години. Николай Костов обаче не го прави. Той си знае неговото. Левски играе по този начин, с вкарване на единия бек вътре да помага на халфовата линия, с изнесената силно напред защита, което между другото води само до беди на Левски. Сметнете само какви голови и колко точки загубихме точно поради тази причина. Това беше отбелязано, разбира се, не само от мен и въобще в предаването пред стадиона, а от много анализатори, такива, които следят отблизо играта на Левски. Самия избор на титулярния състав, според мен, беше доста комичен. Какво имам предвид? Хубаво за вратаря, след това люшкане, айде Пламен Андреев, айде резервата му, те измъчиха и двете момчета, и в крайна сметка, преди мача на пресконференцията, Николай Костов размаха пръст на Пламен Андреев и каза един вид да си го пича къла, за да не прави повече грешки. Да не говорим за това безумие, че започна да обяснява как Левски искал Динко Хоркаш и така нататък. Бе, говорили се така? Говорили се така. Това е една тема, която никой не отбягва. Ние говорихме по нея, но тя просто напира вътре в мене да го повторя отново това нещо.
Защото това е най-малко нелоялност към твоите футболисти, с които разполагаш. Костов очевидно не се съобрази с тази работа, наговори ги каквито ги наговори тогава и може би в известна степен това повлия и на футболистите, които според мен много-много не му обръщат и внимание. Ще ви кажа защо. Според мен двата най-стойностни мача, които Левски изигра преди Николай Костов след идването си, бяха срещу Апоел Берешева и Айнтрахт Франкфурт, второто полувреме обаче, подчертавам, на мача в София. Тогава все още имаше инерцията от предишния треньор и футболистите в един момент започнаха да играят това, на което са научени, и то се получи. Получи се и във второто полувреме на мача с ЦСКА София. Сега вярно, съперника, може би предвид предстоящите му мачове, не си даде кой знае колко много зор през втората част, но в интерес на истината Левски надигра ЦСКА София и може да стигне дори до сензационно равенство. Мача, защо не изпуснат и бяха 5-6 много добри положения. Обаче, нищо от това не се случи, но второто по време Левски заигра така, както играеше преди. С бековете, които са си на местата, с крилата пред тях и нещата взеха да се получават. Как нито веднъж в процес на тия 10 месеца Николай Костов не промени нещо в системата си на игра? Пак казвам, неприложима за тези изпълнители. Да, за тези на Манчестър Сити идеално, дори за тези на Брайтън. И за това говорихме преди няколко дни. Но за Левски това нещо просто явно не се получава. Но това така много характерно качество за българина и ината. Тук си даде много сериозно отражение, затова резултатите са такива. От 5 мача, 4 загуби, все срещу отборите по-високо поставени в класирането и една мижева победа срещу Берое, без да искам да омаловажавам достоинствата на старозагорския отбор. От тук идва другия въпрос. Държи ли или по-точно има ли авторитет в съвлеканата Николай Костов? Според мен не. И как да има авторитет с такива изказвания, които направи? С тези изяви медийни, които просто при него са комични в някои случаи. След малко ще говорим и за това, което стана на пресконференцията след мача с ЦСКА София. От всякъде погледнато, това нещо не може да не влияе на футболистите. Те самите виждат, че треньора няма доверие в тях. Ами след всяка загуба, той казва, аз поемам отговорността и посочва виновниците за загубата. Ами така ли се поема според вас отговорност? Според мен не. И в крайна сметка резултата беше на лице. След двубоя, онзи ден една инфантилна агресивност, проявена от треньора, която в интерес на истината в един момент изби в простащина. Не му харесвали въпросите. Какви въпроси? Те го питаха съвсем нормални неща, аз не знам да имало провокативен въпрос. Е, питаха го, що Левски да играе като преди една година и той не издържа, нали, почна да се репче на журналистите, да не говорим за простащината в отношението му към колега. Не знам кой беше, който според мен получи откровена обида, което изобщо не кореспондира с авторитета и позицията, която има един тренер в Левски. Знаем, че тренера на Левски си институция в България. Един от хората, които всички познават най-добре. Не отговарял на елементарни въпроси. Значи той иска някакви много сложни от тактическо отношение въпроси да отговори. Еми ето, аз ги зададах преди малко. Той обясни ли защо Левски игра така през първото по време, защо така игра през второто? Не. Те си били говорили с облекалната, няма да става достояние. Ама да ме прощава, господин Костов, тук става дума за Левски. Става дума за отбор, от който се интересува половин България. Поне стана дума за цифрите. Какво наблюдаваме в битката в шестицата? Финалната шестица, в която играе Левски. Какво е направил синия отбор до момента? С ЦСКА София 2 загуби и 1 равенство. Спомните си го есента 1 на 1. С Лудогорец 2 мача, 2 загуби. Окей, това беше ясно, да не говорим само за позора, който се получи в Разград при 1 на 5. С Черноморе 1 победа и 1 загуба. Срещу състава на Локомотив Пловдив 1 победа и 1 загуба. И два пъти не беше победен, 6-ти в класирането състава на Крумовград. Това какво прави? 3, 3, 6, 7, 8, 9 точки е спечелил Левски от 30 възможни. Е, извинявайте, не може отбор да има претенции да играе в Европа и с преките си конкуренти да спечели по-малко от 1/3 от възможните точки. И тук сега искам да направя едно, или по-точно да използвам една статистика, която финансиста Петър Ганев пусна днес. Прочетах я, то всъщност аз бях стигнал сам до извода, той много добре беше оформил нещата. Какво се случва откакто Наско Сираков пое Левски? Като изключим, разбира се, периода на Станимир Стоилов. С ЦСКА Левски за 4 години, без Стоилов, пак казвам,
изигра 8 мача и загуби 5 от тях, като няма нито една победа в това време. Срещу Лудогорец 7 мача, 7 загуби. Общо 12 загуби от тези колко? 7 и 8 от тези 15 мача. И това моли да подобава на отбор като Левски. И въпреки всичко, Николай Костов продължаваше да се радва на търпението на хората, защото всички си даваха сметка за тежкото финансово положение, но Николай Костов получи прошка дори за страшния провал за Купата на България. Знаем, Левски отпадна от Хебър. Аз си мисля, че през всякакви други условия тренера щеше да бъде уволнен още този матч. Пожалиха го тогава, гледам, че го жалят и сега. Нека това си е тяхна работа. Само че искам да кажа нещо друго, понеже споменах какво е било по времето на Николай Костов и какво е било преди него, докато Стоило беше начало на отбора. Това е статистиката, за която стана дума след малко. Една загуба и 4 мача без допуснат гол на съперника срещу ЦСКА София. 2 победи, 2 равенства, плюс спечелена купа, което, разбира се, е най-важният мач от всичките тези. Срещу състава на Лудогорец, Левски изигра за една година 6 мача, от които 2 спечели, 2 загуби и 2 завършиха наравно, включително финала за Суперкупата, в който в крайна сметка паднахме с дуспи. 2 победи над Лудогорец обаче за купата, които гарантираха участието на финала и последвалото и последвалият трофей. Така че, мисля си, че тия цифри казват всичко. Защото преди година, точно след като Стоилов се махна от Левски, аз си позволих точно в нашото предаване пред стадиона да направя една прогноза, че от тук нататък Левски го чакат тежки дни и нещата ще върват в началото по инерция и после ще се отиде към пропадане. За съжаление, най-лошите ми очаквания не само бяха оправдани, но бяха и надминати. Това е самата истина, уважаеми зрители за Левски в момента. Нищо друго не искам да кажа за онзи хасковски рибар с Анцова и с диалекта, който, между другото, в момента е герой номер 1 в Измир, тъй като успя да класира отбора им само за 24 мача, само за по-малко от половин година за висшата турска лига. Вие си правете сами изводите, защото ми се струва, че с устрелянето на Стоилов Левски, и тогава го казах и сега пак го казах вече още по-твърдо, направи най-генералната си грешка. Иначе, Сираков нямаше да намали толкова авторитета си, ако беше уволнил Костов още зимата. Той държи на него, окей, има му доверие. Ама до кога? До кога ще бъде това нещо? И никой нямаше да го обвини тогава, че той го уволнил. Това нямаше да удари по егото на Сираков, защото той не е единственият собственик, който е сбъркал с треньор. Ми той има толкова много примери по света, включително великият Манчестър Юнайтед, който не може да си намери треньор толкова години и търпи поражение, срам, загуби и така нататък. Тъй че ръководството на Левски има думата, разбира се. А сега не е момента да правим анализи. Ще видим какво ще стане за Европа. Честно казано, ето, признавам ви го, аз не вярвам, че Левски ще стигне до Европа. Дано да стигне, защото всички това искаме. Знаем, че това са приходи. Това е ентусиазъм на публиката, която пак се върне по трибуните. Защото не се надявайте след тези резултати, които Левски сега направи, стадион Георги Аспарухов да бъде пълен на двубоя с Черно море. Дано да не съм прав, но това всъщност е истината. Толкова от мен много се разговорих, но истината е, че ме боли, много тежко изживявам тези загуби, както и всеки един левскар. Защото аз излизам по листи и знам какво ме питат Левски, абе какво става. Еми става, ето го, това става, че Левски се изложи жестоко в последния месец. От 5 мача, 4 загуби, то срещу основни съперници. Това някакси ни отива. Това няма нищо общо с ДНК-то на синия клуб. Гледайте допълнително видеосъдържание от престадиона онлайн само на сайта maxsport.live.